събрани присъстващи младежи и девойки. Семейство дамови, много специално за младеженците. Айде, удача на хорото! За най-добрите на хората, аз сега. Поздравите съм много специално от оркестър Якоруда за присъстващи. Айде, Яко и за малото семейство. Айде, обачката ръцете горе. Вече на хората. За най-добрите сервитьори, специално. Сега феномена и компания, специално в оркестър.